Здравейте, това е урок 62 от онлайн курса Принципи на спиритистката доктрина и днес ще разгледаме темата Действие на духове върху природните явления елементалии Въпрос 536 Големите природни феномени, които се смятат за едно смущение в елементите от случайни причини ли са породени или напротив всичките имат една провиденческа цел? Всичко има една причина да съществува и нищо не се случва без Божието разрешение. Въпрос 536 А. Тези явления винаги ли са насочени към човека? Понякога за непосредствена причина на съществуването им е човекът. В повечето случаи обаче имат като единствен мотив възстановяването на баланса и хармонията на физическите сили на природата. Въпрос 536 Б. Ние прекрасно разбираме, че волята на Бог е първопричина, както в това, така и във всичко. И все пак, знайки, че духовете упражняват действия върху материята и че те са агенти на Божията воля, ние питаме дали някой от тях не оказват определено влияние върху елементите, за да ги възбудят, успокоят или насочат. Да, разбира се, не може и да бъде по друг начин. Бог не упражнява пряко въздействие върху материята. Той намира отдадени агенти на всички нива от скалата на световете. Именно поради действието на духовете, климатичните прогнози, направени от хората, не винаги са верни. Въпрос 537. Митологията на древните се основава изцяло на спиритистските идеи, с единствената разлика, че те считат духовете за божества. Те представят тези богове или тези духове със специални сили. Така някои били отговорни за ветровете, други за мълниите, трети да господстват над флората и така нататък. Подобно убеждение напълно неоснователно ли е? Има основание, но все още е доста далеч от истината. Въпрос 537 А. Възможно ли е тогава да има духове, които обитават вътрешността на Земята и ръководят геоложките явления? Такива духове не е необходимо да обитават Земята. Те господстват над явленията и ги ръководят според задачите, които имат назначени. Ще дойде ден, когато вие ще получите обяснение на всички тези явления и ще ги разбирате по-добре. Въпрос 538. Духовете, които ръководят феномените на природата, формират ли една специална категория в духовния свят? Те отделни същества ли са или са духове, които са били инкарнирани като нас? Били са или ще бъдат инкарнирани? Въпрос 538а. Тези духове принадлежат ли към пофишите или по-нищите рангове на духовната иерархия. Това е в съответствие дали ролята, която играят е повече или по-малко материална и повече или по-малко интелигентна. Някои командват, други изпълняват. Тези, които извършват материални неща, винаги са от по-нисък ранг, както сред духовете, така и сред хората. Въпрос 539. Производството на определени явления, например на бурите, Работа на един единствен дух ли е или се събират мнозина, образувайки огромна маса, за да ги произведат? Събират се заедно в една многобройна маса. Въпрос 540. Духовете, които упражняват действия в феномените на природата, действат ли знаеки причината, използвайки свободна воля или е вследствие на инстинкта или като един необмислен импулс? Някои да, други не. Нека направим едно сравнение. Нека разгледаме тези безброй животни, които малко по малко правят така, че острови и архипелази да се издигат от морето. Мислите ли, че в това няма една провиденческа цел и че тази трансформация на повърхността на земното кълбо не е необходима за общата хармония? И все пак те са животинки от най-малък ранг, които извършват тези дела, осигурявайки своите нужди, без да подозират, че са Божи инструменти. Тогава по същия начин най-изостаналите духове – предлагат една полезност на цялото. Докато репетират за живота преди да са осъзнали напълно своите действия и да се насладят напълно на свободната си воля, те действат върху определени феномени, несъзнателно превръщайки се в техни агенти. Първо те изпълняват, по-късно, когато техният интелект вече достигне едно определено развитие, те ще нареждат и ръководят нещата от материалния свят. По-късно те ще могат да ръководят и нещата от моралния свят. Ето как всичко служи, как всичко е свързано в природата, от първобитния атом до архангела, който също е започнал като един атом. Един възхитителен закон на хармонията, който вашия скромен дух все още не може да схване като цяло. И нека продължим със следващия пример. През един летен ден в спиритиски център Селт, докато Алтиво Пампиро изнасяше една лекция – всички забелязаха приближаващи се тежки дъждовни облаци и се притесниха. По това време на годината дъждовете обикновено носят наводнения. Чрез медиумното си виждане Алтиво забеляза един от тези стари и големи ветроходни кораби в небето, който беше командван от един мил дух, облечен в моряшки дрехи. Всичките му хора бяха елементалии. Той заповяда на тези елементалии да изместят облаците надалеч от там и така беше сторено. След като чух тази история, си спомних анимационния филм Питер Пан от 1953 г. на Дисни, когато във финалната сцена героите виждат една голяма плътна сред облаците. Елементалите са същества толкова разнообразни и действат в толкова много феномени, че информациите, които идват до нас са доста оскъдни. И все пак подобни информации ни карат да разберем, че много легенди се основават на реално съществуващи създания. Андре Луис говори за тях в книга «Наш дом» и по-подробно в книга «Освобождение». В книгата «Спиритистския център» от Херкулано Пирес има един текст, в който се казва Когато Талес от Милет, древногръцкия философ, се позовава на боговете, които изпълват света във всички измерения, той потвърждава спиритиския принцип, че планетарната структура в най-малките подробности се контролира от духовете натоварени с поддържането на Земята, от простите елементали, все още еволюиращи към човешкото състояние, до висшите духове, близки до ангелското състояние, които менажират и ръководят телоричните дейности. В книгата Актуалност на спиритиската мисъл на духа на Виана де Карвалю, сихографирана от медиума Дивалдо Франко, откриваме също следното. Спиритизмът ни учи, че духовете управляват климата на земята, като за тази цел използват същности, елементалии. Които според някои източници обитават гасталаците, природните полета и девствените гори. Има ли някаква връзка между обезлесяването в сушата и елементалите? Ако е така, къде отиват тези духове, когато настъпи обезлесяване? Отговор. Всяко неуважение към живота е престъпление, извършено срещу самия себе си. Престъплението срещу природата представлява едно ужасно нарушение, което се превръща в причина за страдание, болести, и мъка за онези, които унищожават, особено когато са управлявани от поквара, от егоизъм, от вандализъм, от финансови интереси. Естествено, тези същности, които се ръководят от висшите духове, тъй като все още нямат проницателност и не са придобили способността да мислят, са насочени към други еволюционни преживявания, така че процесът на тяхното развитие да не бъде прекъснат. Елементалите се намират навсякъде, на повърхността на Земята – в атмосферата, във водите, в дълбините на земната кора, в вулканичния елемент. Невидими за човешките очи, те извършват неуморно и анонимна огромна работа в най-различни аспекти в царствата на природата, заедно с минерали, растения, животни и хора. Формата на тези същества е много разнообразна, но почти винаги близка до човешката форма. Ще споменем някои известни групи. Гномите се грижат за горички, лесове. Пустини, и заледени райони. Те защитават животните и произвеждат природни явления под надзора на духовете. Ундини или нимфи грижат се за моретата, водите и природните феномени, свързани с водите. Силфите се грижат за ветровете и ураганите. Саламандрите се грижат за всички природни явления, свързани с огъня. И като последен пример. Едно интервю на медиума Дивалдо Перейра Франко за елементалите, публикувано в списание Кардек. Съществуват ли така наречените елементали или природни духове? Да, има духове, които допринасят за развитието на ресурсите на природата. Във всички времена те са били познати и идентифицирани от разнообразна терминология, превръщайки се в митологията на народите а някои от тях дори стават богове, които са направени да всяват страх или да бъдат обичани. Какъв е еволюционният етап на тези духове? Някои от тях са от най-висок ранг и командват онези, които са най-слабо развити. Те са подчинени на тях, работещи в полза на индивидуалния и общия напредък, като помощници на онези, които ръководят явленията на природата. Значи ли, че те са подредени иерархично към друг ред на по духове? Според ролята, която играят, изискваща по-голям или по-малък интелект, те стават отговорни за многобройни явления и допринасят за тяхното възникване. Следователно, нези, които се фиксират към по-обикновени събития, са по-материални и следователно поради самата дейност, която изпълняват в по-низкото ниво, са подчинени на тези с по-високо развитие, които ги ръководят и напътстват. Дали тези духове се представят в определени форми – като феи, елфи, гноми, силфи, сатири и други. Да, някои от тях, ако не и е огромното множество на най-слабо развитите, които все още не са имали прераждания на Земята, често се представят за специални форми, малки размери, които дават начало на различни имена в митологиите от миналото. Аз лично вярвам в резултат на опитностите на медиумизма, че някои живеят в междинния период между примитивни и човешки форми, подготвяйки се за бъдещи човешки прераждания. Дали имате предвид, че като човешки духове те преминават през еволюционни цикли и прераждания? Прераждането е законът на живота, чрез чийто процес психичното същество придобива мъдрост и разкрива вътрешния си Бог. Те били ли са човеци някога или някой ден ще бъдат ли човеци? Най-висшите са живели веднъж на земята, където са развили големи способности – по-слабо развитите ще се превъплащават на Земята или в други светове, след като изпълнят задълженията, които им носят морални и интелектуални заслуги, винаги за техния напредък, защото съвършенството е една цел, която е предназначена за всички същества. Елементалите автохонни ли са, т.е. местни за Земята, или са от други планети? Лично аз вярвам, че огромна част имат своя происход на Земята, а други са дошли от различни светове, за да допринесат за напредъка на нашата планета. Какви задачи изпълняват те? Безброй задачи. Те защитават растенията, животните, хората. Те допринасят за различни събития бури, дъждове, приливни вълни, земетресения намесвайки се в нормалните явления на природата под командването на духовни инженери, които действат в името на Бог, който не упражнява пряко действие върху материята. Той намира посветени агенти във всяко равнище на световете във всички нива. Както отговориха на Кардик уважаемите водачи във въпрос 520 от книгата на духовете. Те всички ли знаят как съзнателно да манипулират флоидите на природата? Не всички. Само по-висшите знаят какво правят и с какви намерения го правят, когато действат върху елементите на природата. Тези от по-низката степен предлагат полезност на цялото, дори не подозирайки, че са бължи инструменти. Ние не ги виждаме често, Означава ли това, че те не носят материално тяло? Концепцията за материята днес е много широка. Тяхната невидимост за човешките очи, за някои индивиди показва, че те са конституирани от материя, еквивалентна на другите духове на сътворението. Те са на един определен етап на развитие, в който се възприемат само от медиумите, хората със специално възприятие както също се случва извиждането на благородните духове, които не могат да се видят от никой човек лишен от медиумна дарба. Какво е естественото местообитание на тези духове? Те са в състояние в светът на духовете, принадлежащи към своя собствена класа и следователно живеещи в региони, съвместими с тяхната степен на еволюция. Те се смесват с хората и живеят в голямата си част в самата природа, която им служи като специално пространство – Една от основните грижи на човечеството днес е опазването на екологичното равновесие. Какво е отношението, което елементалиите приемат, когато хората не уважават природата? Когато се намират в детството на своето развитие, те са податливи на най-примитивни реакции и стават агресивни и възмутени. С развитието си те стават благи и изпитват съжаление към противниците на природата. И така, те вдъхновяват защитата на природата, развитието на ресурсите, които я съхраняват, нейното благородно използване за живота като цяло и, накратко, да правим за природата това, което бихме искали всеки от нас да прави за себе си.